Предаването в развитие продължава. Насочваме се към разговор, посветен на перспективите пред европейската икономика, пред българската. В частност, при мен в студиото е доцент доктор Щерьо Ножаров, икономически съветник на Българска стопанска камара и преподавател в УНСС. Здравейте! Добре, дошли в студиото ни. Имаме сериозна задача, именно да анализираме два ключови доклада, свързани с европейската икономика, този на Европейската комисия и този на Бизнес Юръп. Всъщност, новата икономическа прогноза на Европейската комисия говори за забавяне на ръста на брутния вътрешен продукт. Как вие виждате тези прогнози и ще могат ли наистина да се сбъднат? Двете прогнози са свързани. Може и да ги коментирам до някъде и в тяхната свързаност. Като те, разбира се, ще имат ефекти върху българската икономика. Разбира се, ще започнем първо с тази на Европейската комисия. Но БСК внимателно следи тези тенденции, тъй като тя е единствената българска работодателска организация, която е член на Бизнес Юръп. Активно участва в работата на Бизнес Юръп по отношение на икономическите прогнози, както в ЕС, така и в частност за България. И предвид това, ние наистина ги следим стриктно. А сега, що се отнася до прогнозата на комисията, на първо място, може би акцентирайки върху еврозоната, да, Европейската комисия до някъде е по-песимистично настроена, както по отношение на България, така и за еврозоната. По отношение на еврозоната, на първо място, забавянето на външното търсене от гледна точка на известна очаквана резервираност за растеж на световния БВП, по-конкретно за азиатските пазари. Имаме забавяне в китайската икономика, в японската икономика. Това ще забави търсенето на продукти от страна на ЕС. От друга страна, имаме известна промяна в курса на азиатските валути спрямо еврото, което почва да оказва въздействие върху конкурентоспособността на европейската икономика, тъй като азиатските валути поевтиняват спрямо европейската, което означава пък, че това би засилило вноса на такъв тип продукти в ЕС и би поставил под конкурентен натиск европейските продукти. Защо конкурентен натиск на европейските продукти? В самите прогнози, и двете, и на Бизнес Юръп и на ЕК, се казва, че индекса на индустриалното производство не следва да бъде разглеждан така общо, тъй като вътре има диференциация и най-силно са засегнати и най-големия спад е при енергийно-интензивните индустрии. Металургия, химия, хартия, керамика, стъкло, цимент и така нататък. Защото и войната в Украина като геополитически риск и до някъде въпреки смекчения характер на събитията, които се случиха заради атаката на Хамас, повлияха на енергийните цени и те засягат енергийно-интензивните индустрии все още достатъчно силно, така че ги правят спрямо азиатските икономики недостатъчно конкурентоспособни. На следващото място, повишаващите се лихвени проценти, говорим в еврозоната, там така доста стремително и драматично спрямо българските се повишават, води до намалено вътрешно търсене от страна на домакинствата. В еврозоната, за щастие, е прекъсната тази връзка, която може да доведе до инфлационна спирала цени-заплати. И заплатите нарастват с много по-малка степен, отколкото цените. Това води до бързо и силно овладяване на инфлацията. Прогнозираната инфлация за следващата година е само 3,2%, т.е. тя доста стремително слиза надолу. Но от друга страна това влияе на вътрешното търсене, т.е. на вътрешното потребление, което също е фактор, който влияе на икономическия растеж. Другото е, че има проблеми с инвестициите. Какъв по-точно проблем? Зеления енергиен преход, който не само стартира, той е започнал в еврозоната,
зелена енергиен преход изисква много инвестиции. Дигането на лихвените проценти и по отношение на бизнес кредити пречи на тези инвестиции. Тоест, затягането на банковата, на паричната политика по-точно, охлаждането й, не само в ЕС, дори и на световно ниво и в щатите лихвените проценти дори са по-високи, макар и влиянието им върху тяхната економика да е по-различно, в смисъл тя да не е толкова рестриктирана, но те оказват влияние и върху търсенето на финансов ресурс от страна на европейските фирми, т.е. на европейските фирми към момента им трябва свеж ресурс за инвестиции с оглед зеления преход, той е забавен, поради което инвестициите са по-малко. И като цяло всичките тези фактори, които изброих до момента, водят до забавяне на икономиката в еврозоната. В целия ЕС малко по-добре стоят нещата, но с десети. Тоест, ако за еврозоната очакваме растежа да се забави до 1,2, за ЕС до 1,4, да кажем. Тъй като там влизат и икономики, които са в преход, т.е. те са догонващи и растат малко по-бързо заради така наречената бета-конвергенция. Това оказва влияние на общата картина, но ние гледаме еврозоната. Там са 20 от 27 държави, така че тя е много показателна. Интересен е погледа на Бизнес Юроп по отношение на опасността от рецесия. Какво казва доклада тук? Бизнес Юроп прави просто по-подробен анализ от Европейската комисия и обръща много по-голямо внимание точно на тези параметри, някои от тези параметри, които аз споменах. Той обръща внимание освен на енергийно-интензивните индустрии, също и на сектора на услугите. Потреблението в сектора на услугите също се забавя и то отново заради рестриктивната парична политика. Тоест, тъй като потреблението в услугите е много по-зависимо от този тип условия, Бизнес Юроп също така обръща внимание с много по-подробен анализ на енергийно-интензивните индустрии, които е забелязала и Европейската комисия, като коментира, че наистина удар върху тях е тежък и като организация, която подкрепя бизнеса, казва, че трябва да има някакви специални условия за подкрепа на енергийно-интензивните индустрии. Те не трябва да бъдат гледани в общия план. Въпреки, че реално може би има забавяне на или по-скоро успокояване на енергийните цени според Бизнес Юроп, продължаващия конфликт в Украина и нарастващия геополитически риск, който проблясва в различни региони, не само нападението на Хамас, зад Кавказието и на други места. Говоря за пробляска на напрежение между Армения и Азербайджан, например, и на други места, които засягат петролни региони, тъй като там е Каспийския петролен регион, а може да доведат до рязко нарастване на риска за енергийно-интензивните индустрии. Също така Бизнес Юроп обръща внимание на това, че в част от държавите, каквато и България и други държави, които са все още догонващи икономики, растежа вероятно ще бъде по-бавен от очакваното, което ще повлияе също отново на целия регион, тъй като те изпитват затруднения от различен тип, които тук са обсъждани във връзка с проекта на нов бюджет. И това е като цяло, но все пак трябва да имаме в предвид, че прогнозата на Бизнес Юроп е малко по-позитивна към България по една единствена причина. Тя беше направена по-рано от тази на Европейската комисия, т.е. данните са събирани лятото, когато очакванията за България бяха малко по-добри. Докато прогнозата на Европейската комисия за България е доста по-рестриктивна. Засегнахте един ключов въпрос, този за инвестициите в рамките на еврозоната, на Европейския съюз като цяло. Всъщност в доклада се говори за опасността от стагнация в това отношение в краткосрочен план. Как би изглеждала икономиката, ако наистина наблюдаваме това? Тук има и още един елемент, който се наблюдава, който коментира Бизнес Юроп.
Тъй като имаше едно натрупване на запаси по време на пандемията и от COVID, то силно намаля и през тази година, и следващата година запасите в икономиката, които са част от разглеждането на инвестициите, ще бъдат изчерпани в някаква степен. Трудните и лошите кредитни условия, до някъде тежката бизнес среда, водят до евентуално до такъв тип стагнация. Това на ниво еврозона обаче риска не е толкова голям, колкото за България. По една единствена причина, винаги когато има висока инфлация, първата цел е овладяване на инфлацията. Това има винаги предимство пред социални разходи, винаги има предимство пред инвестиции. Еврозоната успя да овладе инфлацията и до година се очаква ниска инфлация. Когато инфлацията бъде овладяна и стабилизира, тогава може да се каже, че икономиката тръгва напред. Така че до година все пак мнението на бизнеса от еврозоната е леко оптимистично за това, че инфлацията е овладяна и реално това ще даде тласък на икономиката напред, който ще бъде много по-силен през 2025 година, докато в България е обратното. Тук ние гледаме на първо място дали социалните разходи, не гледаме инвестиции, не гледаме инфлация. Самите социални разходи ние ги увеличаваме номинално, а не като покупателна способност, което захранва едно инфлационно перпетуум мобиле, т.е. една постоянна спирал цени заплати. И в тази среда тя става тежка и за бизнеса, тя става тежка и за населението, т.е. за потребителите, която провокира към една вградена инфлация, т.е. психологическа инфлация. Всички свикват с инфлацията, почват да очакват тя постоянно да съществува и това прави нещата опасни от гледна точка на овладяване на инфлацията. Разбира се, и Бизнес Европа и Европейската комисия прогнозират за България малко по-висока инфлация, но все пак спад от близо 4% да спадне инфлацията. Но тя все още остава висока и рискова по отношение на желанието ни за членство в еврозоната 2025 година. Нещо заложено и всъщност като ключова точка в проекта за бюджет за следващата година. То е заложено като ключова точка, но формално заложено. От проекта за бюджет не си личи някой да се бори с инфлацията или че членството ни в еврозоната е важно и заради това овладяването на инфлацията е важно. Напротив, бюджетът е изцяло проинфлационен. Там се хвърлят ини, би ги нарекал бюджет на хеликоптерните пари, едни пари към домакинствата, едни пари към пенсионерите, едни пари към публични сектори, без значение те реформират ли се, дават ли някакво качество, просто се хвърлят едни пари, но този бюджет не е насочен към резултати и хвърлянето на тези пари по 11% пенсии и минималната работна заплата 19,6%, 12% увеличение на заплати в публичния сектор и така нататък. И в без това нещо да го правим с оглед задвижването на икономическия растеж, защото в бюджета икономическия растеж не е акцент, ние просто вкарваме една спирал цени и инфлации, при която синдикатите постоянно се оплакват, че доходите не догонват инфлацията, а всяко увеличение на доходите постоянно захранва инфлацията, просто защото ние инфлацията как я мерим най-просто? Количество пари в обращение спрямо брутен вътрешен продукт. Ако ние не правим нещо да увеличаваме брутния вътрешен продукт и ако наистина той се увеличава само, както казва комисията, с 1,8% през 2024 година и тя ни го казва преди 2 дена, т.е. актуално, в същото време дигаме доходите между 11 и 19,6%, ние просто единственото, което правим е да помпим инфлацията, нищо друго. Още едни важни промени всъщност наблюдавахме в последните седмици, именно тези в данъчните закони, които знаем неминуемо са обвързвани с приемането и на бюджета. Какво е отношението ви тук? Има някои наистина спорни елементи всъщност? Да, говоряки за бюджет, той винаги трябва да се разглежда като пакет от първо три бюджета. Закон за държавния бюджет, този на НОИ, този на здравната каса и с пакета данъчни закони. Това цялото е бюджет, нали? Защото много коментатори погрешно говорят само за единия бюджет. Те са три плюс пакет от данъчни закони. И какви са целите на един бюджет, най-добре си личи първо по пакета от данъчни закони. Целите са, че там
до някъде ние натварваме всъщност здравото място, а не ликуваме болното. Тоест, на светлия легалния бизнес ние гледаме да го натварим повече в този бюджет, защото смятаме, че след като събираме, може да съберем още повече от него, а нищо не се прави да се запушат дупките в системата. Най-общо казано, така ако мога да го представя. Тук данъчните закони, по тях много подробно и много беше говорено, дори по отношение на глобалния данък, който е от 15%, бих казал, че се оказа, че България е единствената държава в ЕС, която не е предложила да ползва облекчението там, докато всички останали държави са предложили и ще ползват облекчението, което съществува вътре. Този данък ще засегне и български компании, които са над 750 милиона правят обороти. По отношение на всички останали параметри, утежняване на бизнес средата, както казах, влошаване на условията, тук много може да се говори. Вече бяха кръстени данък, бакшиш, бонус, донос и така нататък, но те са подробно коментирани в медиите и аз мога само да повторя това, което се каза по всичките тях. Като, например, че за така наречения данък бакшиш, работодатели удържат данъци на работника, когато му плаща заплата. Той удържа тия данъци спрямо договореното възнаграждение. Работодателя не договаря възнаграждение, което да включва това, че примерно Мария Иванка Герганка е решила, че е добре обслужена и ще даде бакшиш. Той не знае дали това ще стане. Т.е. той трябва да удържи нещо, за което не знае, за което не се е договорил с работника и така нататък, което противоречи въобще на концепцията на трудовото право. Но това е една отделна тема. Нали, по-скоро бих казал, че проблема на данъчните закони е, че влошават бизнес средата, а не се борят с силата икономика по начина, по който трябва да се борят. Каквато всъщност бе, да, и заявката. Наистина доста дискутирана тема, защото е ключова в действителност. В хода на разговора ни казахте нещо интересно по отношение на поведението на потребителите в еврозоната и техните очаквания за инфлацията. За това, че сякаш потребителите започват да свикват с инфлацията и това става нещо нормално, нещо ежедневно. Такава ли е наистина картината? Това го казах по-скоро за България, тъй като теоретично в икономиката съществува и така наречения вид инфлация, който се казва вградена психологическа инфлация. И когато започне административно определение на доходи, което доведе до спирала цени заплати, а в същото време брутният вътрешен продукт ни нараства с такъв темп, психологически потребителите свикват с това. Но в еврозоната не е така, тъй като там имаме рязко увеличаване на лихвените проценти. Тук дори и паричната политика е по-забавено рестриктивна от тази в еврозоната. Даже много по-забавено рестриктивна. Това има някаква логика, но има някаква логика само ако е синхронизирана с фискалната политика, тя не е. Тук имаме една забавена рестриктивна парична политика, която се комбинира с експанзивна, либерална, социална, фискална политика, т.е. хвърляне на пари навсякъде. И тъй като спиралата цени заплати води до усещането, че спиралата цени заплати винаги ще изпреварва брутния вътрешен продукт, потребителите по латиноамерикански сценарии свикват с това и това в икономическата теория се нарича вградена или психологическа инфлация. В еврозоната обаче там, нали, винаги, пак отново според икономическата теория, първата цел трябва да бъде овладяване и борба с инфлацията. Те това го знаят. Защото ако има инфлация, никой не прави инвестиции, никой не пазарува дори от потребителите по-скъпи стоки. Нали, това е проблем, докато при нас това не се разбира. При нас се разбира малко по-стота.